YouTube, аз съм сега Бобо и до мен са Сироцело77 и SS Gaming. Този клип е да ви помоля, ако имате регистрация в PvP България или ако нямате да можете да ми направите, аз, за да ви се отблагодаря, ще ви дам Reward Point на League. И сега може да направя някой епизод на геймплей на Minecraft, но не съм сигурен, защото много ми лаги. Ще сложа в описанието едно IP на един сервер, който е забавен. Може да си правиш къща на гъма едно, което го открихме днес. Но не може да... Да. Скорпион Пити го откри. Но гадното е, че не може да качваш да слагаш неща в честа. Направих това клипче, за да ви помоля за акаунт в PvP България. Това е. Чао.